Бебе изчезва от болницата, никой не знае къде е. 23 години по-късно тя сама открива, че е била отвлечена. Това не е филм, това отново е истинска история. Случаят е на Карлина Лайт, бебето, което беше отвлечено. Действието се развива в Ню Йорк през 1987 година. Карлина тогава е само на 19 дни. Млада жена влиза в болницата, представя се за медицинска сестра и убеждава майката, че ще вземе бебето за преглед. Тя излиза с детето и никога повече не се връща. Започва мащабно издирване. Родителите я търсят с години, случаят влиза в телевизионни предавания, но следите с времето са изтинали. Карлина расте с жена, която вярва, че е майка. Но като тинейджър започва да усеща, че нещо не е наред. Няма акт за раждане, няма номер за социално осигуряване, историите на майка й не съвпадат. Съмнението на Карлина започва да расте и на 23 години тя започва да търси онлайн. Попада в сайт за изчезнали деца и вижда снимка на бебе, което прилича на нея. Тя се свързва с полицията, правят ДНК тест и резултатът от ДНК тестът потвърждава, че тя е отвлеченото бебе. Жената, която е отвлякла, е осъдена, а Карлина се събира с родителите си след 23 години раздяла. Представете си майка, която държи бебето си вече пораснало след 23 години. Карлина казва по-късно, че е изпитвала любов и към жената, която я е отгледала, защото истината понякога не е само черно и бяла. А вие можете ли да простите на човекът, който ви е откраднал целия живот?